Слагай. Забудь ми са нещо циментовка. Туито, айде вот да го бракочим. Где си, Анди? Не бутес цимента, добре. Лошо теб ти интереси сега. Мене ми е интересно, защото се връщам в първи клас и се учим как да правим разтвори. Разбира се. Затова го документирам. След като ти не щеш да го документираш, да му го пратиш, че всичко се изпълнява по рецепта. Да, бе, по рецепта. Да. Добре. Защото дума дупка не прави, пък писаното остава. Така е. Край. Дай сега остатъчната вода. Аз виждам гол пясък. Е много малко цимент. Така, още 2 чашки или 3. Дай, разбъркай го пак сега, защото тя ще остане само на мен. Ще я ръсиш по камарата. Ще нищо не направи водата. Палете от висок квантит. Това е гол пясък. Обаче баркала сме ми направили идеално. Е гол основата. Дай още една чашка. Не я ръси, по часовниковата стрелка трябва да се ръси. Ти обратно я ръсиш. Нещо трябва да кажа. Гравитацията. Взело тук вода посока на въртение. Нали знаеш, че като пуснеш в един сифон водата. Зависи в южното полукълбо ли си или в северното. Да. Може да разбереш на все полукълбо са на него. Да. Това ще му е. Ще го метем ли се? Сега ще го фърлям компакти. Нека да посочи кой участък архитект Иванов. Тук е идеално. Почваме да фърлям. Да взема Фърляй да с сложим лопатите. кружка, айде. Да не го помня. Имайте предвид, че ще го метем до апе. Идеално. Ама гледайте да става едно до друго там. Квадрат, два, колко ти. Концентрирай малко, не го пилиш. Застъпай ето като ли сега. Чакай, извиня, този ще го оправим. Стига му толкова, сега как ще вали сме тук. Стига. Сега донесъл съм метла от сладка метличина, но за мен е мека, зато и препоръчвам с коравите четки. Тъй си мисля аз. Но е четка, не е метла. Да. Да не виждам, да не е покритена стулката с пясъка, да виждам камъчетата. Тоест да бъде пълнеш. Това нещо да бъде пълнеш. Чакай, че имам друг свидетел да го документирам и него. И тогава да мини валека. Според мен това била идеята на човек. Един път с Миро правихме подобна. Точно, да, разбира се. Да стане като макадам. Да. Но аз без да съм инженер и без да съм строител, усещам, че е много малко цимент в това работа. И водата съответно. Айде водата, според мене. съм взел много важни разтвори, които стягат. Така, Миро, давай воляка Много насам. малко цимент. Внимателно през Маркуча. Там можеш ли мина престои? Ще го надигне ромка. Премести коша там, ако ти пречи.